Ходих първи коментар, доста гневен сте след края. Не мога ли да се усмихна, човек? Защото сигурно ще следва наказание и санкция, ама днеска беше направено престъпление спрямо футбол. Просто не ми се говори отрова. Само ситуацията за червения картон ли? Малко ли, това е срамна работа. Първо нещо, първото по време има удар срещу вратара, класически червен картон, последва, даже не последва жълт картон. Второто по време тук пак има удар без топка. Некви приказки, някой с нещо си говори, учиме се тук на неща. Първият картон на момчето на Алекс е измислен, а за втория нямам думи, крака му е... Намерете камерата, Алекс! Алекс! Ела, бе! Вижте му крака. Аз няма да говоря. Това е ситуацията от втория жълт картон. Аз нямам думи. Това е който мач, аз спирам с футбол. Заклеем се тук. Това е мач, аз спирам с футбол. Александър Александров ме дърпа при ситуацията. Другия ми влиза, третия, трима човека на гърба ми. На повторението видяха хората и ми го казаха в селеканата, че... Добре, не мога да кажа дали е дуспа, защото не видях къде се намирам, но чист фал. Това, ако не е фал, аз не знам. Нямам думи. Той се забави съдията в тази ситуация 15 секунди. Аз нищо не съм успорвал. Аз нищо не съм успорвал. Дяков му вика, вдигни му картон. Аз, добре, ако си младя за него, аз не го успорвам. Аз си тръгвам. Изведнъж ми вика и ми обръща и ми дава червен картон. Защо? Защо? А това, ако червен картон, аз спирам с футбол. Заклеем се. Заклеем. И питайте го Златински, какво ми каза на мене. Питайте го Златински. Той ми вика, да, Алекс, ритнате. Питайте го Златински. Питайте го Златински. Това не е истина. Това за мен не е истина. Аз само мога да кажа. Днеска